Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Поглед Инфо, а с мен е генерал Шевиков, с когото това е втората част на нашия разговор. Първата беше повече за събитията в България и нашата, за съжаление, връзка с конфликта в Украина. Сега ще поговорим повече за самия конфликт с генерала като професионален военен. Господин генерал, започна ли в крайна сметка украинското контрнастъпление, за което слушаме общо взето от 3-4-5 месеца почти? Ами в... Да бъдем коректни с основния мейнстрим, който е наложен в българското общество, все още не е започнал, тъй наречен контранаступ, така да се опитам на украински да го кажа. Има опити да използвам военна терминология, има разузнаване с бой. Но за съжаление, в това разузнаване с бой, украинската страна търпи огромни човешки жертви. Само тази седмица на югоизточното направление Украина се опита, украинските въоръжени сили, да направи проби в отбраната с сили до 5 бригади. Реално в направлението на главния удар, да използвам пак този израз, бяха хвърлени 2 танкови батальона и 4 механизирани батальона. Естествено, жертвите са близо 5000 украински войници, офицери, сержанти. Почти 80% от танковите са унищожени, в това число и 15 леопарда, дадени от Германия. Тоест, прословутите леопарди ги видяхме, че горят като факли. И бяха още в първото сериозно стълкновение унищожени от руска страна. Естествено е, че Украина и нейните въоръжени сили претърпяха огромни загуби. Но бидейки лишавани ни българите, обществото, от достоверна информация, аз ми заливане само от едностранна информация и то от гледната точка на Обединения Запад, воден от Съединените щати. Едва ли не, Украина вече почти се възстановила според тях незаконно анексираните и заграбени територии. А виждаме, че никакъв напредък няма. Военните действия са позиционни и една от причините, първо, до скоро зимно-пролетния сезон. Знаем, че тогава условията са изключително тежки в тази част на Европа и конкретно в Украина. Следствие на снега, на пролетните дъждове, черния угар става трудно преодолим, особено за тежката бойна техника. Особено за леопардите, абрамсите и челенджерите почти невъзможно да се предвижда, защото те са от 60 тона и нагоре тежки, докато руските танкови са до 40 тона, което е от съществено значение. Освен това, Украина страда сериозно от човешки ресурс. Голяма част от тъй наречените войски, които се подготвят за контрнастъплението, все още са в етап на подготовка и обучение. И то извън територията на Украина, в Великобритания, в САЩ, Германия, Полша. Но това обучение е в съкратени срокове, мащаби. Няма време да освоят в такава пълна степен предоставянето западни оръжия и бойна техника. Факт е, че в обслужването на средства за противовъздушна отбрана в разчетите участват представители на съответни страни, които са предоставили. Една скоба да отворим тук. Вярно ли е, че в поразения от руснаците разчет на Patriot системите са били американци и са загинали няколко десетки американски служители? Ами, стъпвайки на алтернативните източници, да, факт е това. Според нашите не е вярно, дори не е унищожен батарея Patriot. Според нашите официалните, политически коректните медии няма такова нещо. Но реално факт е, че унищожен и че старшия, както се казва, там е американски колега,
който обслужва. Аз за това ви казвам. Тази техника, тези системи не са просто да ги дадеш и да се използва. Отнес е унищожена и радиоакционна станция на системата за противовъздушна отбрана ИРИС. Немски образец. Е унищожена. Има такава информация. Другото, което е, Украина се задъхва, разбирайте, украинската армия, се задъхва от артилерийски боеприпаси, снаряди. Да не говоря за ракети. Защо? Първо, виждаме, че тъй наречения формат Рамштайн, където участват 50 страни, които отявлено поддържат режима на президента Зеленски, признават участниците на тези страни, те са в различен формат, министри на отбраната и там други нива, че тези 50 страни изпитват сериозни затруднения, но това е на дипломатичен език. Те реално не разполагат с необходимия брой снаряди от различни системи и калибри, които да предоставят на Украина. Дори за тази бойна техника, артилерийски системи, които те са ги предоставили. Защото ако ги предоставят, те веднага нарушават боекомплекта на техните армии. Това официално се признава от и Испания го призна, и Дания призна, Белгия също, че те вече не са в състояние, изчерпани им с техните ресурси. Тоест 50 страни не са в състояние да осигурят и гарантират минималния минимум от снаряди и боеприпаси за Украина. Говоря за голямо калибрените, не говорим за стрелковото оръжие. Заместник, да не сгреша, но мисля, че беше заместник генералния секретар на НАТО, заяви тук преди броени дни, че България може би ще се окаже за втори път скрития спасител. Защото първи път си призна господин Кирил Петков. Да. Че още едва ли не на първата седмица от започването на специалната военна операция, България започва да предоставя на Украина и на режима боеприпаси, гориво и всичко необходимо. Та този господин казва, че България е тази страна, която от всичките бивши страни от Варшавския договор, говоря, които вече са членки на НАТО, разполага с най-много боеприпаси, различни калибри артилерийски, и които незабавно и веднага може да предостави на Украина. Господин Тагарев, Тодор Тагарев, в изказване се и сега вчера стъпайки каза, да, ние ще предоставим. И ще го направят това нещо. Тоест, той каза, предоставяйки исканото въоръжение боеприпаси на Украина, ние гарантираме тя да се освободи от агресора, и по този начин ние си гарантираме нашата национална сигурност и суверенитет. Вижте каква е изкривена, перверзна логика. Ти поддържаш един конфликт, поддържаш огъня, не предлагаш мирно разрешаване, защото България отдавна изтърва своето огромно значение да бъде медиатора между Русия и Украина в тази насока. Да предложи домакинство, това го направи Турция. Вярно, ние сме, не можем да се измерваме с мащабите на... Но пък сме свързани, културно, цивилизационно, да, кръвно... Ние сме от най-естествено, ние сме им дали на тези два народа, ако мога така да се реда, въпреки за мен са един народ, ние сме им дали духовността, културата, религията, азбуката. И по-естествено от това да ги събереш тези две противопоставящи се в момента деца на маста и да ги вразумиш. Включително и тази седмица взривяването на Каховка. Кой имаше интерес от взривяването на Каховка? Естествено, че Украина. Не, защото в някои медии се появи информация, че... Във всички медии. Във всички медии политкоректният тон е, че Русия за пореден път извършва огромен терористичен акт с глобални последствия. Екологични, хуманни и всякакви други характеристики. Сега, няколко факта ще дам. Когато
имаше един период от време почти ежедневно обстрелване на Запорожката атомна централа. Русия беше тази страна, която покани представители на Международната агенция за атомна енергия. Включително нейният председател, ръководител беше на терен. Има снимки публикувани на една от сградите, как се е забила ракета Хаймарс, и в техния официален доклад, съм го чел на английски, пише, че да, не е ли коя си дата е обстрелвана на Запорожката атомна централа. Има следи на ракета Хаймарс, но не се знае откъде е изстреляна. А руснаците с американски ракети стрелят... Вижте ли, да, до къде стига тяхната бруталност? Не некомпетентност, а бруталност в манипулацията и в пропагандата. Взривяването на газов Северен поток 1 и 2. Русия сама се е взривила. Защо е на Русия да взривява като крановите се откъм нейна страна? После и американски признаха, германски признаха, шведите признаха, че украинци са замесени. Включно и президента Байден е бил. Впрочем, дали това не беше измиване на ръцете с украинците, а всъщност да е взривено от американците и норвежците, за както говореха някои руски източници? Логистиката, осигуряването с всичко, естествено на западните страни. Сега дали е Швеция, дали е Америка, дали е Германия. Но изпълнителите подготвят диверсионна група водолази, залага се, отгоре се имитират. Нали, това са вече тънкости, самите тактически приеми. Взривяването на Кримския мост. Русия толкова ли са, бих казал, лаици ли, некомпетентни ли, абдали ли, тази хубава българска дума, да взриват моста, през който снабдяват Крим. Със всякакъв вид продоволствие. И днес гледам умно-красивите представители, жълтопаветни, почват надават двой. Виждате ли, агресорите, терористите, Русия, президента Путин и другите взривиха, не се посвиниха, взривиха. Първо, той е в тяхно владение от месеци назад. Там в поречието живеете изцяло самоопределило си руско население и Руската федерация, режима, нали, според нашите медии, сам извърши тези действия да нанесе, да избие това население, за да може, както се казва, да спечели симпатиите, подкрепата. Кой болен мозък може да измисли тази и да створи тази хипотеза? А фактите говорят, имат доказателства. Когато изказване на украински генерал, на американски съветници, те са правили назад във времето, още февруари месец, да използвам военния терминал, прострелка на артилерийски системи, както украински, така и на Хаймърс, по язовирната стена. Техник, тактиката е била, изстрелват украински ракети системът Елша, многократно, изтощават противовъздушната отбрана да прихванат тези ракети и тогава пускат и над две ракети Хаймърс, за да видят попаденията, защото де-факто тук не е унищожена цялата стена, това е унищожена само една трета горната част на тази стена. И тя е следствие на ударите, които са извършени и налягането на водния стълб, който е огромен, се пропуква и се отприщва водата. Но ако беше взривяван чрез залагане на взривно вещество, всеки един архитект, който е проектирал и е строил язовирни стени, мостове, знае слабото място. Той има предварително съзнае тези точки, те са тайна по принцип, където сравнително малки количества взривно вещество се залагат и в случай на война да бъдат унищожени, нали, тези преградни съоръжения, да се постигне някакъв ефект в хода на бойните действия. Та, хипотезата е, че руснаците са взривили язовира, за да може да се наводни поречето на Днепър и по този начин да се възпрепятства контрнастъплението на украинската армия. Това са просто смехотворни
твърдение. Не на празно генерал Суровикин, който преди 4 месеца, 5 вече, когато колко мъдър излезе този генерал, взе решение, отначало беше критикуван, защо отстъпва Херсон. Евакуира всички руски войски, прехвърли ги на левия бряг, включително няколко десетки хиляди жители, мирни жители, които да не станат жертва. Бяха прехвърлени на левия бряг, т.е. от към руската страна. Но левия бряг, че десния бряг е по-нисък. По-висок, не. Да, десния бряг е по-висок спрямо левия бряг. Да. А някой ще питаме, кой е левия, кой е десния. По поречието на реката, нали, десния си е десния, т.е. сега в момента контролираното украински, едва ли не, че руснаците, ако взривявайки това, по този начин те се наводняват своите отбранителни линии и рубежи и дълговремени огневи точки. Дори да не си военен експерт, никой няма да предприеме това. Но това е в интерес на Украина, защото те се надяват, че по този начин да, този разлив на вода, на места се вижда, че е до 5 метра дълбочина, би наводнил отбранителните съоръжения, които са изградени на левия бряг, и би отмил включително и минните полета и всички онези фортификационни заграждения. Но това не се случи, защото руснаците отбранителната линия не е направена на самия бряг. Тоест тук това е реката и тук започва брега и те едва ли не там са изкопали окопите. Никога и никой няма да го направи с най-ниско ниво на военно образование. Така че всички факти, той и вследствие ще се докаже, аз не искам да каза, нали, откъде съм получил тази информация, това е действие само и изцяло извършено от украинска страна. Господин генерал, интересно ми е как виждате вие, до неодавна имаше разразил се един конфликт, поне изнесен в публичното пространство, между шефа на ЧВК Вагнер Пригожин и Руското министерство на отбраната. Това наистина ли е такъв разнобой, такъв конфликт между частите на между въоръжените сили на Русия и ЧВК Вагнер или е нещо друго беше? Защото изглежда доста притеснително за руската страна, ако има такъв конфликт. Ако следваме, пак съжалявам, че се налага толкова често да се повтарям, мейнстрима на българското общество, на официалните медии, които еднозначно и еднопосочно представят информацията, че едва ли не има огромен конфликт, нетърпимост между някаква частна групировка, паравоенна формира, което е изключително добре подготвено, може би много по-добре подготвено от те наречените народните там опълчението на Донецк и Луганск, но и те на труп хопят вече, може да се каже, че са по-добре подготвени от някои армии на страни членки на НАТО, че има такъв конфликт. Но аз бих им препоръчал да прочитат Изкуството на войната. Една книга на Сун Цзи. И там са заложени принципи, основни положения. Едно от тях е, че всеки един пълководец, който печели битки и войната като цяло, във своите действия и решения трябва да се основава и на измамата. И на пропагандата, да използвам това клише. Естествено, че демонстрирайки, че има такова противостояние, противоборство, веднага отсреща ръка, о, те тук имат нетърпимост, те са уязвими, те са слаби. А виждаме, че една частна пара военна групировка воюва и освободи Бахмут от една редовна, изключително добре подготвена, тренирана и въоръжена украинска армия. 10 000 души си биха срещу 50 000 души. И те 50 000 почти 2/3. После Пригожин каза, че са имали още 50 000 затворници, които са рекрутирали. Значи те в хода на бойните действия търпат и те жертви, ранени и непрекъснато има смяна. Но специално за Бахмут, ако съпоставим числеността на една страна и другата, е в полза на украинската армия. Реално. До сега Руската федерация
все още не е въвела в бойните действия редовната армия. Значи, тук участват основно сили от армиите, вече може да се твърди, на Донецката и Луганската народни републики, бившите опълчения, народни опълчения, доброволци, естествено подпомагани, екипирани, въоръжени от руска страна, Руската федерация, участват подразени на специалните им сили, руските. Не само разузнавачи, участват сапьори, участват от различни родове, но това са ограничени. И миналата есен, когато направиха мобилизацията е 300 000, но вие сам виждате, че линията на съприкосновението е над 1100 км. Тази линия, фронтова линия да я нарека, тя трябва да бъде опътнена. Нали, в главните направления наситена с повече личен състав, с повече войскови формирования и бойна техника, но по протежение на цялата линия трябва да има присъствие на войнишки крак, за да се гарантира опазването съответно. Все още казвам, Русия не е въвела в бойните действия регулярните руски формирования. И също така, където пак тези анализатори твърдат, че Русия изчерпва своя ресурс от ракети, балистични и крилати и тем подобни, артилерийски снаряди, голямо калибрени и така. Нищо подобно. Те само танковите, които имат на разположение в армията, ни броят тези, които са военновременните запаси. Защото да, има танкови във военновременните запаси, които са стари модели, но са боеготови. Те само да ги наредят един до друг по протежение на 1100 км, пак ще бъдат сериозно препятствия, без личен став, без екипажите. Но тук нашите експерти ги слагам в кавички. Ако ги слушаме, Русия вече е фалирала от всякъде и капитулирала, тя е в тотална изолация. А БРИКС от 5 страни вече има 15 или 18 страни, които са подали заявление да станат членки на БРИКС. Да не говорим за ШОС и други такива организации, където движещи сили, двигатели, вдъхновителите са Китай и Русия. На края на нашето предаване в последните няколко минути, може ли да кажете, според вас ще продължи ли войната да е позиционна или може да очакваме освен украински и също и руски офанзиви? Значи, руската офанзива е бавна. Русия системно преследва и постига своите цели. Тя се е поставила за целта освобождение Луганск, Донец, Херсон и Запорожка. Области. Херсонската област и Запорожието все още не са освободени, нали, половината са освободени. Към настоящия етап това са военните цели. Но тук да припомня за твърденията на всички онези наши политици, военни експерти и други цивилни експерти, където с лекота казват Русия агресор, Путин е терорист номер 1 и така нататък. Да ги върна назад години, 41-а година. Атлантическата харта да прочитат. След това Московската декларация 43-та година. Тихиранската декларация от срещата в Тихиран. Ялта, Потсдам. Там има 5 цели, които си поставят Съветския съюз тогавашния, сега е приемник Русия, САЩ, Великобритания и към тях се присъединява и Франция като страна победителка. Те наречените 5 дета, които съгласно хартата на ООН, т.е. документа, който е основополагащ за създаването на Организацията на Обединените нации, в глава 17, член 106 и член 107, са валидни към днешна дата, т.е. дават право на Русия, на САЩ, на Франция и на Англия, Великобритания, да, казвам ги просто и с това да приключим, денацификация, демилитаризация, демократизация, децентрализация и декартилизация. Това са 5D принципа, които са били заложени да бъдат приложени не само към хитлеристка Германия, а и към нейните съюзници по това време. Унгария, България, Хърватска, Румъния, Финландия, Финландия. Ето и към днешна дата
Русия има законното право, да не говорим съгласно член 51 от устава на ООН, да, след като по мирен път не може да бъде разрешен този спор, да приложи именно те. И той за това президент Путин обяви денацификация и демилитаризация и децентрализация. Нали има Мински споразумения? Мински 1 и Минск 2, където предишният президент на Украина Порошенко под зоркото око на германския канцлер и на френския президент доброволно дадоха широка автономия и се съгласи да направи избор. Се съгласих. Кой така и не направи. Ето това е децентрализацията. Но миналата година и госпожа Ангела Меркела, щастлива пенсионерка, и господин Франсуа Оланд си признаха, че минските споразумения са били една умишлено създадена заблуда, да печелят време, да въведат заблуждение Путин и да се подготвят за войната срещу Русия. На Обединен Запад през Украина да сломат Русия, което за радост на 83% от българското население, повтарям, 83%, няма да се случи. Така че, уважаеми сънародници, не вярвайте на пропагандните медии, търсете алтернативни източници да получавате актуална, достоверна и фактически истинска информация за случващо се в България, в Украина и по света. Благодаря ви много за вашето участие тук. За мен беше удоволствие и чест. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Гледайте ни отново. Yeah.